С розички на ревера. Здрасти, Павка. Ти си. Здрасти, Евгений. Ние тук, въпреки че не сме поканени на тази прословута сватба в Уестминстърското ебатство между Кейти и Уилям, сме солидарни с това, накичили сме се като селски ергени. Също така Люляка вече ни замириса, всъщност това е Петуния, както ми каза Христо Юранов, моят гост тук в това прекрасно място. Чувствате ли се малко пренебрегнат за това, че не са ни поканени на сватбата, господин Юранов? Ами, Павка, закичихме за тая сутрин като селски ергени. Ти с бегония. Бегония е много прекрасно цвете, ти с мушкато. Аз с мушкато. Какво да направиш? Това са две фундаментални цветя. Сега обаче няма да говорим за сватбата, за нея се изговориха супер много неща и ще продължава да се говори. Над 3 милиарда души по целия свят ще я гледат, може би, предполагам. Ще говорим за твоя проект Плюс 359, който всъщност какво представлява и каква е идеята му. Ами, аз ти благодаря за това включване. Този проект вече не е мой отдавна. Той стана кауза на България. Аз не познавам някой, който да не знае за това нещо. Нашия проект, Българската градина Плюс 359, е от такива керамични съдове, които, както ги виждаш, тежат доста. Преди малко... Колко килограма? Тази е 28. Без пръста. Без пръста. И сега, като почнем да нареждаме цветята, в един момент ще стане... С какво ще ги напълниш тия сакси? Откъде въобще е идеята за... Ами, цялата идея е вдъхновена от поемата на Петко Славейков "Изворът на белоногата", така че извора на белоногата се споменават определен брой цветя и ние ще използваме специално за нашата градина 7. Това какво е? Това е георгина или далия. Всички ли цветя произхождат от България? Това ли е уникалното в тази градина, която ти ще представиш на изложение? Не, тези цветя са, да речем, от Южна Америка. Така ли? Аз винаги съм си мислил, че георгината си е баба на двора, седи георгина. Естествено, баба на двора седи георгина, мушкато, карамфил, бегония, някакви други цветя, но те не са български. Повечето са превнесени в България. А кое е единственото българско цвете, което? Защото разбрах, че... Да, има едно единствено, което ще ползвам. Това е морсалския чай. Той си е оригинален български. Той е ендемит, който расте само на Балканския полуостров. Значи смоленчани могат да се гордеят с... Те са много горди. И така много подкрепят инициативата, за което им благодаря. Как точно ще ги аранжират цветята? Може ли сега да видим? Ще ползваме няколко цветя. Това е едно от хубавите... Не е ли невен? Не, Павка, това е турче. Турче в българска саксия. Да, българска саксия или тагетис. Така че ще имаме един вид от тези. Виж, интересното е, че като го извадя от работната саксия, корените, виж ли как са образували? Първо трябва да ги прекъснем малко. Това е един добър съвет към всички домакини. Да, просто да ги прекъснете и слагаме вече в саксията. Следващото цветенце, което ще сложим, ще бъде георгината. Ето. Виж, също има коренчета. Добре, как се класира ти въобще за това изложение? Все пак си първият източноевропеец в цялата 20-годишна история на изложението, който ще участва. А и как се класирах ли? Да. Как те приеха? Така както не можаха да ме приемат на кралската сватба, взеха, че написах едно писмо преди 2 години и те взеха, че ме поканиха. Просто с писмо? Да, с едно писмо. Изпратих едно писмо преди 2 години. Ти си се занимавал с кинорежисура преди. Филмово продуцентство. Филмово продуцентство. Откъде е този остър завой към градинарството? Ами, 4-то поколение съм. Какво да правя, Павка? Винаги ти е било нещо като хоби и сега си решил да се... Не само хоби, то ми е в кръвта. Добре, толкова лесно ли става? Аз ако подам документи в кралското дружество. Павка, предполагам. Съмнявам се, че ще се случи. Все пак трябва да се занимаваш с това нещо. Продължаваме с нашата саксия. Мисля да сложа в тази композиция бегония. Това, което ти го носиш на ръка. Говорихме за перфектната комбинация омайниче, мушкато и бегония. Павка... Малко е ранен, че да обясняваме кое точно какво значи. Какво е рано? Бегонията винаги си е бегония. Ние винаги бягаме. Така, продължаваме с украсяването. Колко саксии всъщност ще бъдат там подредени? Ето, падна ти украсата. Падна ми мушкатото, видиш ли? Сигурно нещо мислят там за нас. Споменават. Да? 359 ще бъдат саксиите. Колкото е кодът за избиране на България. Интересното е, че в края на изложението всичките саксии ще ги раздадем на хора в Англия. И дори вчера имахме някакво запитване, защо не дадете 2 саксии на младоженците, но което аз казах, няма никакъв проблем. Сега да го уредим това нещо, сега ще изпратим съобщение до кралската фамилия и ще го направим. Какво е характерно за самото изложение? Знам, че доста богати, така състоятелни хора присъстват на него. Ами, 160 хиляди души влизат в това изложение. 2,5 милиона е аудиторията на BBC.
Идеята ти е да представиш България по един красив начин. Да, това ще направя и най-вече да покажа, че България не е единствено само ефтина туристическа дестинация, че България сме и аз и ти. Добре, защо винаги ми е правило впечатление в Европа, като се разхождам, примерно така, не само в парковете, всички пространства са уредени, подредени, а тук сега сме в една оранжерия в Дружба 1, примерно, като се огледаш Дружба 1, всекъде е пълно с репе и бурени и такива неокосени тревни площи. Ами, тръгнахме да го правим. За 20 години виждаш колко трудно се движим, но пък вървим. Не може да го отрека. Кога е самото изложение? Кога 5 юли. 5-10, на 26-ти стартираме. Вчера подавах документите, на 26-ти стартираме, на 3-ти трябва да сме готови. И сега бих желал да призова вашите зрители да подкрепят нашата инициатива. Може да я видите на www.359garden.net. Имаме SMS. Имам нужда от подкрепа. Една хубава инициатива, която ще представи България по един прекрасен начин с тези хубави цветя, които виждаме ние в момента. Да. Ти си подготвил мушкато за момчетата да се закичате момчетата в... Момчета, не знам колко сте в студиото. Много сме. Трима. Сега Христо Калоферов с новините, между другото. И плюс едно мушкато. Да, може и за редактора Ванката, също едно мушкато. А обещаваме с Христо да приготвим специален букет, защото другата седмица има една друга култова сватба в Троянската света обител, не в Уестминстърското аббатство.